Страхотна графика, изпипани персонажи и звук. Това са съвременните електронни игри. Поставете ги в кутия с футуристичен дизайн и ще сбъднете мечтата на всяко дете от 5 до 65 години да има собствена конзола. Първата игрова платформа се появява преди половин век. Magnavox Odyssey е била просто малка платка с транзистори и не е имала дори звук. След 1972 година производителите на конзоли никнат като гъби и също толкова бързо остават в историята. Но има такива, които са крайъгълни камъни на тази еволюция. Здравейте! Аз съм Никича и днес натисни F1 ще ви покажем как сами да сглобите мини ретро конзола, на която да изиграете отново любимите си игри от детството. Производителите на конзоли знаят, че много хора изпитват носталгия и не пропускат да експлоатират това чувство. Затова пускат на пазара ретро конзоли и игри, с които да си върнете атмосферата на времето. Но аз днес ви предлагам една много по-евтина и забавна алтернатива. Направете си такава сами. Оказва се, че няма нужда от познание по електроника или специални умения. Само гледайте! За да си направя сами такава конзолка, са ни нужди, трябва да събереме доста неща, но започваме с малкото компютърче. Един моноблок, който може да закупим от много европейски сайтове, дори в България. Има много видови разновидности. Това е най-мощният, който аз мога да си намеря. След това продължаваме, трябва да има памет. Те са бюджетни машинки, които са обикновена цена от може би 40 до 120-30 лева. Доста ефтина машинка. Също така ще добавя тук, че те са универсални. Те могат да служат за доста работи, си направя един компютър с Linux или за някаква друга род техника, но е изключително подходящо за мини ретро конзолка заради малкия си размер и, разбира се, функционалността, която имат. След това продължаваме с memory, с някаква памет, memory карта, обикновено те са с microSD, стандартна такава. Продължаваме с зарядно, кабел за телевизор, който обикновено се ползва HDMI за стандартен телевизор. И вече, разбира се, неща, които ние можем да си изберем, допълнение като кутийка, в която да го сложим и да изглежда, да има този ретро вид, който ние искаме и да изглежда, освен да е функционално и интериорно да изглежда добре, и разбира се, джойстици. Като може да използваме ретро джойстици към USB, много варианти, дори може да сложим и мишка и клавиатура. Мишката ще е повече, но една клавиатура може да се ползва перфектно за игра на тези мини ретро конзолки. И разбира се, за финал ще ни трябва някакъв софтуер. Има безплатни такива, които имат всеки един емулатор в тях. Най-разпространеният такъв, който обикновено хората ползват, е RetroPie. Все пак, ако не ви се занимава да купувате отделни компоненти и да се чудите дали са съвместими, има и още по-лесен вариант. Имаме си блокчето, което сме закупили от някъде, дали го имаме. И може да се купим цял кит, който предлага цялата тази гама наведнъж на едно място в едно пакетче. Има такива, които предлагат джойстици, кутийка, зарядно, карта, всичко направо готово инсталирано. От друго място дори може да си купим направо кутийка за портативна конзолка, вътре с батерия, с екранче, което като се събере и сложим вътре моноблока, направо получаваме един готов и портативен продукт. Нещо, което е много лесно за използване и много достъпно. И всички тези неща, за които говоря, те не са и скъпи. Изключително лесно достъпни за обикновения потребител. Едноплатковите или моноблок компютърчета имат различни възможности за свързване. Затова трябва внимателно да съобразите какво ви е нужно. Зависи от моноблока, обикновено имат LAN порт, няколко USB-та, разбира се, този слот за microSD карта, без който няма как да инсталираме каквото и да е. Дори имат пинове, на които мога да закачим дисплей. На това малко нещо мога да поставя едно дисплейче и да с една батерийка външна мога да го занеса и да го използвам където си поискам. Други неща, които може да добавим към тях, е дори камера. Макар старите ретро конзоли да не се възползват от интернет и те дори да не са били замислени някога за ползване с интернет, самият софтуер и емулаторите, които имат, доставят едно много значение и положителни черти, ако използваме интернет. Тегляне на картинки за самите игри, да ни бъде един пъстър каталога, тегляне на туториали, видеа и много други неща, които самият емулатор има. Време да отворите стария шкаф и да изтупате праха от ретро игрите си. Или да потърсите такива в интернет. Каталози с игри има абсолютно навсякъде. Може да се намери от всяка една търсачка в интернет. Няма да ги споменавам и да ги изрежам, но е много лесно достъпно, особено за по-старите игрички. Записването става изцяло и само на флашки memory карта. Вариантите са два. Да сложим още с самата карта игри или вариант номер 2 да ги прехвърляме с флашка. И отново, варианта да играме една игра, ние може да изтеглим, може да намерим. Има много каталози в интернет, но да играме тази игра, ние трябва първо да я притежаваме. Без значение дали притежаваме на физически носител вече, нали? Може да изтеглим и да си сложим.
За разлика от първите конзоли, които са били сбор от транзистори и кондензатори, мини ретро конзолата си е компютър с процесор и има нужда от операционна система. Всичко базирано на Linux. Всяка една платформа, която е безплатна, е базирана на Linux. По проста причина, че те трябва да използват нещо безплатно, което е free source. Самата машинка също е правена специално за Linux. Повечето такива моноблокове са правени за Linux. Освен операционна система, ще ви трябва софтуер и емулатори за различните марки и игри. Софтуер е много лесно достъпен и най-популярният такъв се казва RetroPie. Може да отворите сайта retropie.org.uk. Много лесно се инсталира, има направо готов имидж, който може да се извади, е сложена картата. И с това всичко приключва. Следващата стъпка е да сложим някакви игри, които, разбира се, как споменах, ние трябва да притежаваме. Много лесно достъпен, лесно за инсталиране за един обикновен потребител. Включва емулатор за всяка една позната и популярна платформа, която съществува от 80-те години до днешен. Не, до днешен. Която съществува от 80-те, 90-те и ранните 2000 години. Предимството на тези мини ретро конзоли е, че не са ограничени до конкретен производител на игри. С тях на едно място имате достъп до заглавията на старите популярни конзоли. На RetroPie могат да се играят игри от 80-те и 90-те години на миналия век. Емулаторите включват популярни по онова време платформи, които за жалост вече не съществуват. Сред тях са заглавия като Sega Genesis и Mega Drive, Super Game Boy, Atari, WonderSwan, Oric, Neo Geo, Master System, Dreamcast, Commodore и дори съименникът на първата гейм конзола Odyssey 2. Ако ви се струва сложно или имате нужда от допълнителна информация, всичко необходимо можете да намерите на сайта на RetroPie. Ако отворите сайта, освен файловете, които може да изтеглите за това, което ви трябва, може да намерите и много туториали. Има и форум, който всеки, който има някакъв проблем, може да зададе въпрос и много хора обменят информация. Много е разпространено и хората наистина много се радват на тези стари машинки. Може да намерите информация как се инсталира, как се използва, как се конфигурира, как се теглят допълнителни плъгини, приложения и всичко друго, което може да ви трябва допълнение или имате желание да тествате и да пробвате. Предимството на мини ретро конзолата не се изчерпва само с възможността да имате няколко марки конзоли и по-богат каталог с игри в една малка кутийка. Новите ретро конзолки ни дават нови функции, които старата оригинална конзола нямаше и нямаше такива възможности, като например да отворим допълнително меню, в което вече може да запазваме и себе нашия прогрес. Например, играваме 2 часа и в един момент някой ни звънни и трябва да излеземе. На времето, когато бяхме деца и играхме на тези оригинални машинки, варианта беше да оставим да работи и да се надяваме, че майка няма да спре или някой не я изключи от тока. И вариант номер 2 е да изключим и да почнем просто от начало. Сега имаме възможността да сейваме и лоднеме и когато един ден решим да играем отново, да влеземе и да продължиме там, докъде сме стигнали. Има други допълнителни възможности, които използват по-новия софтуер и хардуер, който имаме, като примерно енчансване на картината по-добра, по-засилени пиксели, тяхното заглаждане и изглеждане на по-добре на една HD картина, каквато имаме в момента. За финал ще ви покажем как изглежда една мини ретро конзола. Тази кутийка е една от най-добрите, които може да се купи. В нея има допълнителна електроника и превежда с хъб USB-та отпреде. Също така вади в едно много готино отделение USB-тата и LAN порта. Отделно отделение си има за memory карта. Може да видите колко готино и приятно е направено и изглежда. Също така, тук има специално отделение, което може да отворим и си държим, примерно, допълнителни карти с други игри. Затова е направена. Това е самия моноблок, който има пасивно охлаждане. Това са копчета за включване и изключване и един LED индикатор, който ни подсеща дали е включено или изключено. И нека ви покажа самия моноблок. Самото мини компютърче какво представлява. Сложено вътре. Разбира се, тези кутийки са правени специално, има си дори, освен пасивно охлаждане, има и активно такова, понеже първо е затворена в тази кутийка и второ някои игри, някои платформи загряват, процесор работи под напълни обороти и загрява машинката. Разбира се, тези кутийки са правени за един специален модел, така че първо трябва да изберем какво компютър ще ползваме и чак тогава по него да изберем каква кутийка да си закупим. Стана ли ви интересно? Аз също считам, че да си направиш сам мини ретро конзола е нещо адски забавно. И с удоволствие бих оставил за малко по-модерните им и скъпи наследници, за да се потопя в духа на детството.
А вие можете да върнете лентата на темите, за които сме говорили в сайта на БНТ. Предложения, идеи и въпроси можете да изпращате на Facebook страницата ни на Тесния в 1. До скоро!